Проучете съвместимостта на устройствата. Не купувайте на сляпо. Сега ще ви разкрия как да проверите дали интелигентните ви устройства са съвместими и ще работят заедно преди да платите. Проучете съвместимостта на устройствата преди покупка, за да избегнете проблеми при настройката на вашата домашна автоматизация. Търсете устройства, които работят безпроблемно във вашата екосистема. Прочетете спецификациите и отзивите, за да потвърдите съвместимостта. Съвместимостта на устройствата е важна, защото така ще могат да работят като единна система. И най-хубавата част е, че това ви позволява лесно да контролирате осветление, отопление и сигурност през едно приложение. Можете да създадете сцени и да автоматизирате процеси за по-ефективен и удобен дом. Малко проучване предварително осигурява надежна система, която ще ви служи дълги години. Не позволявайте на опасенията относно съвместимостта да ви попречат да създадете умния дом на вашите мечти. Искате ли да сте сигурни, че вашите нови интелигентни домашни устройства работят добре с други? Оставете коментар чеклист и аз ще ви изпратя нашия информационен лист за проверка на съвместимостта. Запазете това видео за после и ни следвайте за още съвети и трикове за интелигентен дом.